Apple прекара последните 3 години с почти идентичен дизайн за смартфоните си, като дори новите модели iPhone 8 и 8 Plus не са сериозна промяна спрямо предшествениците си. Заедно с тях обаче на пазара излиза и по-специалният iPhone 10, юбилейният за компанията смартфон, с който се отбелязват 10 години от премиерата на първия iPhone през 2007. Здравейте, вие гледате новото видео ревю от Nixon Bao, в което ще ви разкажа за впечатленията си от работата ми с един от най-очакваните смартфони на годината. Започвам директно с най-голямата промяна при iPhone 10 – дисплеят и въобще цялостният дизайн на устройството. Смартфонът има 5,8-инчов Super Retina екран с много фини рамки, в чийто горен край обаче има необичайно врязана част. Там всъщност са събрани камерите и всички сензори, които отговарят за новата функция за разпознаване на лица Face ID. За някои това е проблем и недопустим компромис, но за мен всъщност е нещо, което прави апарата различен, по добрия начин и в крайна сметка не дразни очите ми. Като изключим тази част, предният панел на iPhone 10 е изцяло дисплей и заради тънките рамки и издължената си форма, изглежда и лежи особено приятно в ръката, не много по-различно от компактния iPhone 8. Тук обаче разполагате с много по-голям екран с 5,8-инчов диагонал и висока резолюция от 2436 на 1125 пиксела. Сериозна разлика спрямо всички останали модели на iPhone до сега е и използваният OLED панел за екрана на iPhone 10. Той носи по-ярки цветове и по-дълбоко черно, но за съжаление не е донесъл за смартфоните на Apple и функцията Always On Display. Надявам се все пак такава да бъде добавена чрез софтуерен апдейт, ако е възможно. Като цяло, очаквано приятна картина и детайлно изображение, към което нямам никакви забележки. Заради превзелия предната част на апарата дисплей, Apple за първи път премахва и Home бутона, което със сигурност ще доведе до малки главоболия за заклетите фенове на марката. Не, скенерът за пръстови отпечатъци не е преместен върху задния панел, а изцяло е отпаднал. Тук идва ред да ви разкажа и за втората ключова нова екстра при iPhone 10 – системата за отключване чрез разпознаване на лица Face ID. Въпросната е заложена в по-горе споменатата врязана част в дисплея. Така наречената TrueDepth камера не е само 7-мегапикселовата камера за селфита, а цяла система от няколко камери и сензори, които работят заедно, за да сканират и разпознават лицето на собственика, отключвайки телефона за миг. Наистина Face ID работи много пъргаво и бързо се свиква с него, защото просто не трябва да правите нищо, а само да погледнете към екрана. Ако сте активирали функцията за събуждане на дисплея при движение, нещата стават още по-бързо и без натискане на бутони. След мига на разпознаване и отключване обаче трябва да плъзнете пръст отдолу нагоре, за да отидете на хоумскрина с приложенията. Технологията обещава, че ще разпознае собственика на смартфона дори да носи очила, да си пусне брада или да е гримиран, а освен това работи и на тъмно. Самото сканиране става с помощта на 30 000 точки, събиращи информация за релефа на лицето, така че не можете да подведете Face ID със снимка. С Face ID можете да потвърждавате и поръчките си в App Store и като цяло новата технология е съвсем адекватен заместител на скенера за пръстови отпечатъци Touch ID. При мен нямаше нито един случай, в който тя да не сработи. Също заради премахването на Home бутона са се наложили някои важни промени в навигацията из интерфейса. Операционната система iOS не е различна от това, което ще получите с другите модели на Apple, но тук Control Center с бързите настройки вече се появява с плъзване на пръста от горния десен край надолу, а от левия горен край надолу излизат известията. За достъп до отворените приложения плъзвате отдолу нагоре и спирате по средата на екрана, което налага леко изчакване, а връщането на началния екран става с плъзване на пръст отдолу нагоре по екрана. Като цяло, доста различна навигация спрямо до сега и ще трябва известно време за свикване, но лично приветствам промените. Иначе дизайнът на устройството се базира на метална рамка, преливаща плавно към стъкления гръб, а отзад е разположена двойната камера, която е следващият важен акцент от спецификациите на iPhone 10. Става въпрос за система от 2 12 мегапикселови сензора, пред които стоят един широкоъгълен обектив и един телефото обектив. Разликата с двойната камера на iPhone 8 Plus е, че тук вторият обектив също има оптична стабилизация, а освен това по-широка бленда, вече f2.4 вместо 2.8.
Помощният сензор прави възможно двукратното оптично приближение без загуба в качеството, както и така популярния портретен режим с размазан фон. Въпросният все още подлежи на подобрения, но при iPhone X е на много високо ниво и се справя не по-зле от този при Note 8, който е мой фаворит. Юбилейният модел на Apple се отличава от всички останали на компанията и с това, че портретният режим е достъпен и при предната камера. Това е възможно благодарение на по-горе споменатата система True Depth камера. За основната камера на iPhone X е важно да отбележа още и въвеждането на 4K видеозапис при 60 кадъра в секунда, който позволява създаване на доста приятни за окото клипове. Като цяло смартфонът е един от най-добрите за снимки и видео на българския пазар в момента. Портретният режим за предната и основната камера е приятна екстра, която ще ви накара да нащракате всичките си приятели в изтощителни фотосесии. Интерфейсът продължава да е максимално упростен, което е супер, но ми липсва бърз достъп до настройка на резолюцията за видеозаписа, например. Хардуерната конфигурация на смартфоните на Apple никога не е била на фокус, което личи дори в сайта на производителя, където са подробните спецификации. Там няма детайли за оперативната памет, ядрата на процесора, капацитета на батерията и някои други, иначе важни за потребителя данни. Същественото за iPhone X наистина е това, че смартфонът работи пъргаво и в духа на всичко, което сме свикнали да получаваме от устройствата на Apple досега. Новият чипсет A11 Bionic е подкрепен от допълнителните звена за невронна обработка и за следене на движенията, които помагат в по-бързото и ефективно справяне с различни задачи. И все пак за протокола, оперативната памет тук е 3 ГБ, а ядрата на процесора 6, което изглежда оптималната конфигурация за гладката работа на iOS. Колкото до батерията, тя е от 2 части с общ капацитет 2716 мАч, който при мен беше достатъчен за около денонощие ползване на апарата. Поддържа се безжично зареждане, което е приятна новина с тазгодишните смартфони на Apple, а също и бързо зареждане, което обаче не е опция с включеното в комплекта зарядно и трябва да си купите друго. Иска ми се това ревю да е по-малко спецификации и повече впечатления, затова накрая ще обобщя с какви мисли ме оставя iPhone X. За мен iPhone X е чудесен смартфон с актуални характеристики, атрактивен, макар и спорен дизайн, чудесен дисплей и способна камера. Харесва ми още, че размерите на апарата позволяват удобното му ползване и прибиране в джоба, без това да е за сметка на работната площ. iPhone X обаче не е просто поредният iPhone, не е просто версия S, от която чакаме лек апгрейд. Да, моделът има отличителни характеристики, но юбилейният смартфон на Apple за мен трябваше да предложи нещо повече. Нещо, с което да накара хората да си кажат «Уау, ето това е ново» и нещо, с което да остане в историята. И за да не бъда голословен, очаквах по-висока защита на стъклото, сапфир кристал или кой знае друго устойчиво и по-достъпно решение. Очаквах по-добър живот на батерията. Очаквах Touch ID под стъклото на дисплея. Надявах се на по-богат комплект. И наистина ли никой не реши, че анимоджитата не могат да бъдат отделени в самостоятелно приложение, от което да ги споделяш навсякъде по социалните мрежи и да си направиш аватар, например? Под чертата. Харесвам iPhone X и вярвам, че ще бъде чудесен апгрейд за феновете на марката, които в момента са с по-стари устройства. Със сигурност ще привлече и нови клиенти на Apple, които просто са решили да оставят Android за известно време. А преминаването от една операционна система към друга и обратно е нещо, което винаги препоръчвам. Лично аз, понеже знам, че бихте ме попитали, на този етап бих предпочел Galaxy Note 8. Но ако трябва да дам разумен съвет, на фона на тези 2000 лева, Galaxy S8, който беше обявен малко по-рано тази година, заслужава цената си повече от всякога.